Хора, и днеска ще представя една много хубава и нова игра, като не се. Има почти всички, абсолютно всички скинове. Току-що си стех играта и в момента искам да ви попитам, вие искате да снимам такива клипове с различни игри. Може да правя поредица с тази игра, не знам точно. Сега си мисля да правя поредица на Неболс. Зле съм на играта, виждате. Извинявайте, че в клипа има шумове на папагала ми. Може да ми пишете в коментарите какви игри да снимам и какви игри да си и да правя поредици. Играта му изтеглите от Google Play. Името ще го пише на заглавието, ще е името на играта. Ама ще видите заглавието, се казва играта. Помна като играта ние сме чевери или змии, не знам точно, ама аз мисля да го наричам змии. И мутанти, защото виждате, че има светове. Сигурно на повечето от вас е познат този скин, защото този скин е на Майнкрафт. Майнкрафт Покемон. Това е крипър. Какво стана? Хайде, бързай! В моята къща, когато някой крипър дойде в къщата ми и отида близо до него и го докосна и ми руши къщата. Затова не обичам крипъри. Бях снимал няколко клипа, само че клиповете бяха по-дълги от 15 минути, бяха някъде към 20 минути. Опитах се да ги кача в YouTube, ама не стана, защото
разбрах, не можеш да качваш клипове повече дълго от 15 минути. Ако е 15 минути, тогава клипът не се качва. Ако е 11, тогава добре става. Затова няма да правя дълги клипове. Ще са някъде към 11 минути. Или 10. Колкото видя. Играта е изключително интересна. На косъм бях. Не знам как се слагат ефекти в клипа. Например, да има музика на клипа, ама аз не знам как да си го сложа. Как да направя такъв ефект. Трябва да гледам клип, как се правят ефекти на клиповете. Гледал съм клипове ефекти много пъти. Мисля, че ще правя поредица. Не се знае. Зависи кога ми искам да играя играта. Защото знаете, че тя снимам и други игри, не само тази. Днеска май излезна играта или вчера излезна. Или излезна преди. Не съм сигурен. Кога? Слаб съм в играта. Не бива да пипате синьото. Ако пипнете синьото поле, умирате. Синьото поле е нещо като паже или нещо като огън или лава. Нещо като пазител. Синьото поле прави играта по-интересна. Май. Когато излизаш от синьото поле, излизаш от света. Май. Така твърдя. Така си мисля само, че
черната дупка можеш да го струшиш. Ако няколко хора влезат в черната дупка, ако е твърде голяма, ето какво става. Хора, знаете, че нямам Twitch канал, затова не ме търсете в Twitch канал, защото нямам такъв. Да се създаде много сложно и много трудно. Може някой ден да си създаде, ама това няма да е скоро. Между другото, ще имам повече време за клиповете, защото завърших трети клас и съм вече четвърти. Затова ще имам повече време за клиповете. И това е хубаво за мене и за вас. То може да гледате повече пъти клипове. Стоши. Не ми харесва тук, защото има много хора. Още 1 минута и нещо ще снимам и след това клипът ще свърши, така да се каже. И другия път ще снимам пак клип, ама не знам кой ден ще след 2 дена или утре. Още 40 секунди или по-малко. Ето. Хора, това беше всичко. Аз бях Онур и ще кажа